Здравейте, скъпи мои блестоавчета! Добро утро на всички! Искам да ви споделя нещо. За месец ноември слотовете за личен ридинг се изчерпаха. Дори да има възможност още някой да се запише, са не повече от двама или трима човека. И за декември месец още съм в въпросителна за самата мен. Дали да го предприема като един цял почивен месец или не, просто не съм го решила. Затова това, което ще направя е следното. Започвам да записвам слотове за месец януари. И ако реша през декември да работя, ще уведомявам хората индивидуално, кои ридинги мога да направя и ще ги правя по-рано през декември. Но за да бъда чиста пред съвестта си, ще записвам за януари, който мога и ако мога, ще го така реализираме като личен ридинг през декември, в зависимост от моето финално решение, дали ще ми бъде почивен или част от него работен. А всички останали ще бъдат за януари. Но официално ще записвам за януари. Така че от днес, който желая да си запише за личен ридинг, се записва за януари 2022 година. Благодаря ви за разбирането и за времето, което така отделяте, за да изчакате своя личен ридинг. Но както всяко нещо творческо, аз определям личния ридинг като творчески процес и най-вече ръчен процес и нещо, което зависи от човешкия фактор, т.е. не може да бъде механизирано по никакъв начин. Отнема доста време да се изчака, както и всяко друго творчество, което е свързано с повече време и мисъл. Така че благодаря на всеки, който изчаква. Моят съвет за 2022 година е, ако смятате, че ще ви възникне някакъв казус напред във времето, по-добре си запазвайте слот. И когато настъпи момента, съответно вече да прецените как да го използвате. Защото личния ридинг може да се използва във всяко едно направление от живота. И ако примерно ви е отпаднал казуса за работа, да речем, може да го ползвате за любовта. Ако ви е отпаднал един любовен интерес, може да го ползвате за друг или за бъдещи любовни перспективи. Така че винаги може да се намери тема, която да бъде разгледана, ако си имате запазен слот. Това е чисто превантивно. Хората, които най-често си правят личен ридинг, са хора, които така са хванали тази схема мъдра да си запазват слотове напред във времето и да си ги ползват, когато настъпи момента. Така чакането не се усеща и някакси в точния момент се случват нещата. Благодаря ви за доверието, благодаря ви за разбирането. Пишете ми на лични съобщения във Facebook или на blestoav@abv.bg, за да си запазите слот. Също така за всички лоялни хора към Блестоав, които са си правили един личен ридинг през годината, могат да се възползват и от коледното предложение, което направих за вас. И за него може да видите в прикачен пост във Facebook и да се информирате какво включва пакета, а за подробности по неговата реализация ми пишете отново на лично съобщение. Пожелавам ви прекрасна седмица и до нови срещи в канала. Блестоав!